Вие си с Хуан Испанеца. Днеска ще ви покажа как да правите бързи голове. Но преди това, преди да започнем, абонирайте се с канала Скамбанка, ударете много силно камбанката обаче и лайкайте всичките ми видеа. Сега мисля, че започваме. Натискаме play, точно така play. Правим на първото DVS на Reels, на червеното Red to Hit. Така. Play. И ще покажа как да правите бързи голове. Сега. Е така. Чакаме да зареди. Чакаме. Ливърпул срещу Реал Мадрид. Аз съм с екипа Реал Мадрид и съм отбор на Реал. Така. Опа. Извинявайте, нещо ми излезе. YouTube. Да. Ето. Ще покажа как да правите бързи голове. Може да са под някъде 5-6 минути някъде там, но сега ще видите. Надявам се да не се излъжа, защото не съм много добър. Не съм много добър в бързите голове, но да видим как ще стане. И имам Меси. Не, излезе от мене, брат. Не. Колко минути е? 5. И сега трябва да направя гол. Хора, няма да мога. Няма да мога. Не знам. После ще ви покажа. Неща, които да правите в прак свободния да ударите гол. В прак свободния гол. Аз правя гол, но сега може да не стане. Друг път може да стане, не знам. Така да се научи да правя бързи голови. И нека сега да играем FIFA, да видим кой ще спечели. Ако спечели, аз трябва задължително да се абонирате с канала Скамбанка и ударите лайка. Така. Надявам се да виждате дето играя. Брат, много играят тези бе. И добре, Маркинес, Винисиус. Брат. Не мога бързо гол. Разложих се. Нищо, ще играем малко така. Офсайд. Внимавайте с офсайдите, бе. С офсайдите, с Ф. То ще да направи гол, да подари на другия и да направи гол. Котла. Добре. Пазач на света. И не на света, не знам. Брат, много играят. Ван Дайк. Преди това може да се абонирате за канала с камбанка, но и лайк на Батухан Мустафов. Той се пише с на камари беше, не знам, не си помня. Но майче се пише така, не знам. Батухан Мустафов майче беше. Един наш приятел Исен, той майче няма YouTube. Не му се занимава човек. Скочен му YouTube. Той само гледа тиктоци. По време. Добре. Мисля да спирам вече. Не знам. На пауза майче да спирам. Хора, като си довърша мача, сега няма да притеснявам 5 минути. След малко идвам. И чакайте ме, моля. И здравейте, хора, върнах се. Както видяхте, при малко играех в футбол. Направих го с Кристиано Роналдо 1-0, завършихме 90 минути и аз печелих много ясно. Така, мисля, че ми виждате екрана. Чай само да го потърся къде беше. Значи,
Ако не знаете, тук на размени може да вземете Роберто Карлош. Може да си начай да мърда това. Така. Може да вземете Роберто Карлос, както и Гулит. Джаринцхо, мисля, че да. Нека да изляза. Така. 89 увирал съм, който е майчи слаба работа. Нека да го намеря. Ето го на средата, Leaf Events. Най-крайното Kick-Off. И ето Power Shoot. Нека да зареди. Хора. Power Shoot. Така. Ето тук. Силно вижте. Сега. Red Dougal Cross. Не мога да го прочета, иначе знам Perfect English. Ето. Нагоре правите. И ударите. Ето. Отново, ако ви преча. Цък. Има друг начин. Ето го нагоре правиш. И подаваш горна. Skill Move. Така. Това е най-доброто. Правиш финти на другия. Така. Финт. Само 2 пъти или 1 път. Цък. Hard Tackle. Ето. Hard Tackle. Ето. Цък и взимаш топката. Натам. Цък и взимаш топката. И най-хубавото за сега, което много обичам. Shoot Free Kick Top Spin. Брат. Shoot. Ето. И вкарвате. Правите така. Ето. Както е показано. Цък е така. Шупук. Това е Shoot Free Kick Top Spin. Цък. Само гледайте как го очертава. Аз много го правя така. Цък. Много е лесно така. Цък. И готово. И се удра. И да. Много неща има. Ще покажа. Имам стамина. Да ви покажа отбора ми. Ще ви ги разбера. Имам Меси, Кристиано Роналдо, Винисиус Джуниор, Зинедин Зидан, Бобет, Маркюес, Манчеранг, Ван Дайк, Маркюнес, Хернандес и Котуа. Тук за... как се казваше? Там където сядат... чакай, аз съм футболист, но забравя как се казва. Пишете долу в коментарите, моля. Имам Яго, Аспас, Валверде, Кака, Дюдик, това е голкипър. Камавинга ще си сложа тук. Другото Белингъм. И пишете долу в коментарите кое да е следващото. Ето. Гледайте се хубаво. Ето тук. Ето. И да. Пишете долу в коментарите. А сега мога да ви оставя. Мога да ви оставя. Почините, да ви харесва видеото. Абонирайте се с камбанка. Канала с камбанка. И праскайте лайковете! Задължително абонат, камбанка и лайк. Направо го струшите. Да видите. 89 верал. Казвам се Хуан по английски, който иска да пише долу в коментарите. И да, може да се видим утре. Сега е... И да, извинявам се. Сега 8:30. Нещо излезе на екрана, но нещо черно такова, но нищо. Развинем се, но нищо. Ще го изрежа.
І да. Чао. Абонирайте се канал Скамбанка, лайкнете і чао. До нові срещи. До нові срещи. Опа. І іначе. До нові срещи.